Коя е най-подходящата Pirelli лятна гума за вас? От тази страна имаме новото лятно предложение на Pirelli Cinturato C3, което си заслужи престижното второ място в летните тестове на ADAC за 2026 година, като това е популярната гама Cinturato, която предлага страхотен баланс между производителност, икономичност и добра цена. Тук имаме пък новата шарка от семейството PowerG, това е PowerG 2. Това е може би най-балансираната гума в портфолиото на Pirelli, която се отличава с изключително добър баланс между производителност и цена. След двете страхотни предложения в масовия клас е време да преминем към легендарните шарки на Pirelli, а именно P-Zero и Scorpion. От тази страна имаме най-новата шарка в легендарното семейство на Pirelli P-Zero, PZ5 на разговорен език, която наследява шарката P-Zero 4. Тази шарка има подобрение в спирането на мокро, както и поставя по-бързи времена на пистата, и това е една гума, която се използва за оригинално вграждане и е съвместно разработена с марки като Ferrari, Porsche и Lamborghini. От тази страна е шарката, която всеки от вас, който кара SUV или кросовър е виждал. Това е популярната шарка Scorpion на Pirelli. В случая имаме изпълнение Verde, новата шарка за 2026 година, и това е гума специално проектирана за по-тежки автомобили от SUV и кросовър гамата. Открий лятното семейство на Pirelli в центъра за гуми Диана.